Ще атакува надясно на вашите екрани. Ботев ще напада наляво. Не се умява Фелипе Бризола да изведе зад гърба на защитата Антонио Вутов. Отново седмицата на Ботев. Меко центриране на Бризола към Марко Соко. Той свали топката. Удари 1 на 0 за Ботев. Страхотна триколова комбинация, завършена с гол от Лъчезар Балтанов. Ботев повежда на Пирин. Капитана, лидера на жълто-черните, дава аванс на своя отбор в 27-та минута. Лъчезар Балтанов, Пирин, Ботев 0-1. Момент спокойно може да ликува. Още веднъж прекрасната комбинация. Мекото центриране на Бризола. Марко Соко свали топката за Лъчезар Балтанов, който я намери от движение. Беше на скорост и за Благой Макенджиев не остана нищо, освен да извади топката от мрежата си. Голяма заслуга за гола има Марко Соко. Начина, по който Лъчезар Балтанов намери топката, я направи неспасяема за Благой Макенджиев. Подготвя се Бризола за учено положение. Стигна се до центриране. А как Благой Макенджиев остави тази топка? И само добрата намеса на Юлиан Попев не позволи на Радослав Терзиев да удвои аванса на Ботев. Обърнете внимание още веднъж подаването и центрирането към далечната града. Благой Макенджиев навярно си мислеше, че топката ще излезе след центрирането на Тодор Неделев. Не стана така и се наложи топката да бъде изпратена в кор. Ето го центрирането. Георги Георгиев усети, че топката ще напусне след съприкосновението си с тревата и правилно я остави. Тези центриране обаче са много коварни, защото ако има да продължава нарушение, е видял Николай Йорданов. Школа на клуба. Сега да видим. Даниел Младенов. Хубаво включване. Удар на Дани Младенов. Претенции за игра с ръка. Нищо подобно според Николай Йорданов. Удобен момент, след като топката напусна очертанията на терена, да видим ето тази ситуация. Удара на Даниел Младенов. Имаше игра с ръка на Виктор Генев. Но... добра контра на гостите. Удар от дистанция. Благой Макенджиев изби. Не беше сигурен. Прав удар. От движение на скорост беше Филип Бризола, Антонио Вутов. И докато се разправяше, Пирин атакува. Удар от дистанция. Топката тупна коварно пред Георги Георгиев, който с право се кара на своите съотборници. Докато Антонио Вутов се разправяше с Николай Йорданов, свободният удар беше изпълнен. Яя Меледже също остана статичен. Така защитниците на Ботев трябваше да посрещнат Тодор Траянов, чийто удар се оказа неточен. Но наистина поведението на Антонио Вутов и Яя Меледже за мен е необяснимо. Преварата на 6 април, четвъртък. Верея срещу Дунав от 20 часа. Сега шанс за отбора на Ботев Пловдив и какъв пропуск. Ботев Пловдив пропиля прекрасна възможност. Крум Стоянов, който се появи като резерва, се озова на стрелкова позиция. Измъкна се много добре от засадата. Ето тук ще видите, няма никаква засада, въпреки че защитниците на Пирин тръгнаха да теглят на изкуствена засада. Но ето тук Крум Стоянов пропусна, търсеше близки ъгъл